Здравейте, приятели и зрители на канала Имам куче. Не си помислихте, че ще оставя само Ники да води, нали? Имаме още една изненада за вас и това е новата ни рубрика Имам виц за Имам куче. В тази рубрика каня много приятели, известни личности, популярни личности, които ще ви разказват или смешни историйки с кучета или някой готин, забавен виц с кучета. Също така призовавам и вас, ако имате такава интересна история или виц, може да ми го изпращате и аз да го излъчвам. Приятно гледане! Здравей, Иван! Здравей, Иван! Не мога. Здравей, Иван! Как сериозно ме погледна, се едно ще ме оттепаш. Здравей, Иван! Как? Не мога да се стършам това. Не, ще по-добре да го махнем това. Добре. Защото за семи да ти кажа Траян и някак си не е редно. Кажи ми го. И как ще ти кажа на тебе Траян?